Часът на новините. Новините от нашия град, нашия квартал и нашата улица. През погледа на репортерите от Пловдивската телевизия. Събития и човешки съдби. Вижте ги. Сега. Здравейте, пловдивчани! Вие сте с добрите и лошите новини от днес, 1 юни. Вие сте с новините, които си заслужава да видите. Доживяхме. Повече автобуси в делничните дни ще се движат по всички 29 линии на градския транспорт от утре, съобщи директорът на ОП Организация и контрол на транспорта инженер Пламен Вълков. Решението е взето заради засилване на пътникопотока, след като вчера бяха възстановени присъствените занимания в училищата за всички ученици от 5 до 11 клас. Актуалните разписания ще бъдат публикувани на страницата Транспорт в сайта на Община Пловдив. Министерството на културата одобри проекта за консервация на и реставрация на къща Верен Стамболян на почти 102 000 лева, съобщиха от Общинския институт Старинен Пловдив. Отпуснатите средства ще позволят да се извършат всички ремонтни и консервационно-реставрационни дейности по екстериора на къщата и да се възстанови автентичният й облик, впечатляващ и въздействащ със своята богата декорация и орнаментика. В проектното предложение е предвидено да бъде изцяло обновена главната фасада, като се възстанови автентичният вид на декорацията, на флоралните орнаменти, на пейзажните композиции и шахматният цокъл. Също така ще се възстанови полихромно оцветения дъсчен таван, чието цветове са избледнели. Западната фасада също ще претърпи промени, като се възстановят декорациите около дограмата. Къщата е емблематична за Пловдив, позната през годините като къща на художниците, а в последните 10 години в нея се съхранява забележителната живописна колекция на Димитър Киров. След като Митко с чорапите стана най-известният пловдивчанин, наши зрители започнаха да анализират явлението от политическа, историческа и социал-антропологическа гледна точка. Оригинален коментар направи архитект Валентин Маринов. Да сложи един общ знаменател на Митко с чорапа и другите събития. Значи държавата винаги кипи, а пък по едната телевизия дават, по всички дават Митко чорапа, по другите дават как се скостяват шетъркелчета, по третата дават как абитуриенти отиват на бала с каруца и по всички останали готвят. Това е в вашата така сфера за информация и прочие и прочие. Иначе за Митко чорапа нищо лошо. Защо София да има Митко каратиста и Митю Крик? Защо Търново да има Митю Пищова? Защо Бургас да има Митю Очите? Защо Димитровград да има Митю Пайнера? А па ние да нямаме, примерно, то имаме да Митю Чорапа и по-хубаво Митю Чорапа, отколкото Радев Зеления Чорап. Така че това са си неща, които трябва да бъдат подкрепени, но иначе другото е по всички телевизии, като махнеш търкелчетата, чорапа и това, останалото е Бют Паниковскава. Откъде идва сривът в системата, който изпрати американските войници в цеха в Чешнегирово, питат се хиляди българи. Разследване на сайта Новините Менте дава един възможен отговор. По непотвърдена информация, победителят в България търси талант Калоян бил хакнал главния компютър на Пентагона и подменил в съобщение за подозрителна активност на талибани в Афганистан координатите на базата им с координати на цеха в Чешнегирово. Сега се канел да вкара 7-ми американски флот в Черно море. За българския гений няма невъзможни неща.
С митинг поклонение на братската могила пловдивските социалисти ще почетат паметта на Ботев и загиналите за свободата на България. Събитието на 2 юни с организатор Градският съвет на БСП Пловдив ще започне в 18.30. Слово ще произнесе Теодора Халачева, член на изпълнителното бюро на градското ръководство. От 5 юни, събота, посетителите на Регионалния природонаучен музей Пловдив ще имат възможност да гледат най-новото планетарно шоу – Космическият устрем на Европа. В деня на премиерата ще бъдат организирани още изложба на астрономически постери и 6 щанда с интерактивни тематични научни занимания на открито в Дундуковата градина. Образователните дейности са с ход свободен и са насочени към ентусиасти в сферата на астрономията, семейства с деца, ученици и студенти. Участниците ще имат възможност да се включат в интересни работилници, свързани с най-емблематичните космически мисии на ЕСА. Също така ще станат свидетели на ефектна демонстрация с комета, направена от сух лед. Вие сте с новините, които си заслужава да видите. Така завърши новинарската ни емисия. Следете и канала ни в YouTube, по TV Тракия, както и страницата ни в Facebook. Ние продължаваме да ви информираме и да коментираме и в нашия сайт по TV.eu. От новинарски екип и от мен Ивайло Червенков. До нови срещи!